Първа победа, коментарите за мача. Първа победа, по принцип всички очакваха да победим, но както видяхте, матч по едно време стана така доста интересен. Нашият отбор е доста непредвидим, можем да бием първия и може да паднем от последния. Така че много добър матч се получи за двете страни. В смисъл, на база дъждовното време, важното, че нямаше контузии, излезнахме без травми. Поздравявам момчетата на противника отбор от Азуро Поморие. Доста така мотивирано играха момчетата, имаха доста положения. Но в крайна сметка, може би, не казвам по-добрия, но този, който реализира повече гол, естествено спечели. Повишават ли се амбициите след първата победа? Винаги сме го казали, амбиции нямаме. Играем матч за матч, каквото се получи, дошли сме за удоволствие. Дали ще бъдем първи или последни, няма никакво значение. Естествено, колкото по-напред класираме, толкова по-добре.